Абе, пичо, какво правим с този интернет, мало? Сега нова година и ни спира тук през 2 часа. Скоро, бе? Какво спокойно? Проблем с интернета ли? Да, кога ще го правите? Трябва да ми работа. Добре, сега ви видим надолу, тук ви говоря, бъркате си в носа. Това какво отношение с клиентите? Плащам си таксата си тече, а нямам интернет. Скоро всичко ще се оправи. И... Кое ти сте? 205. Да ти фирмата плащат парите, къде ги взимате, няма проблеми. Обаждам се оня ден, ще го правим и така се стана. Какво става, Гевче? Искам да отидеш да видиш 205 IP, какво става тук, че тук да се занервира тук някакъв. Ма бързо! Няма да може да става. Как? Добре, ще видим. Да, Гевче, айде. Няма да може да се съжалявам, значи... Как няма да може, бе? Тия дни ще минат, съжалявам. Нова година няма да имам интернет. Да, съжалявам, няма да можем да го правим. Ще минете тия дни, след празниците. Аз Така, понякога така се получава. за какво плащаме, пич? 30 лева сега ли си изкарва, бе? Ти знаеш как си изкарва 30 лева?